Ирена Коканова и Раде Маркович в невъзможно красива и разтърсваща любовна история. Валуравев превръща словото на Милян Станев в световен филм с вечно послание. Любовта е по-силна от войната и смъртта. Къде ми даваш руку за сбогу? Лоши сте, Рубине. Лиза! Защо те волим, сумце мое? Ти то знаеш, я те волим.